По-добре на хората в устата. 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 Парата в ръката, да, това ме интересува. С микрофона в ръката, който иска ме чува. Без почва под краката, кой лети и се надува. На кой пускаш тавата и виждаш, че се преструва. А колко се купува, друг въпрос. Аз пуша кос и вървя напред по моя коловоз. По-добре на хората в устата, отколкото на хората в краката. За тебе да говоря, но само истината, а от нея боли, нали? Да, лесно е да мразиш, трудно е да обичаш. И хейтър ли си, щом те мразят, ще спичаш. По-добре на хората в устата. По-добре на хората в устата.